Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм MindGrabBG и добре дошли в следващия епизод от CSGO Case. Днес ще играеме няколко игри, които не сме играли в миналите епизоди и благодарение на отново CSGO Case имам 3448 токена. И както в началото на всеки клип казвам, ако искате безплатни токени, отивате на доларчето free, цъкате enter code и въвеждате кода MCBG за безплатни 120 или 150 токена, 150 всъщност. Така че да, сега ще играем ето тези игри, които сме играли преди, именно Blackjack. Тази игра не сме играли преди, понеже не знае как се играе, но от тук всъщност може да разберете как се играе всяка една игра. Тоест, това нещо го има навсякъде. И ще играем тези игри, които са към казиното реално. Тоест, ще играем Blackjack, ще играем рулетка, ще играем зарчета и най-вероятно слотс. Така че да. Така, сега, това, което ще направим, първо ще играем Blackjack. Нека започнем с Blackjack-а. Значи, играта се играе по този начин, че който е близо до 21 или 21, той е печели. Ако е над 21, няма как да спечели. Примерно залагаме 500 или айде 200. Ще започнем с нещо малко. Така, залагаме 200. И ето той има 5. Аз примерно мога да избера това и имам 7. И ако сега избера това, имам 4, което прави 11. А той, ако има 9, не е хубаво, но нека видим. Добре, има 10. 17. И загубихме. Трябваше ни още една карта. Значи цялата идея е това. Може да искаме карти, първо ако заложим пак 200. Ето, той има 3. Ако аз отворя тази карта първо на сега, имам 10, защото имам купа. Тоест купа дама. Дама купа. Така, сега ако отворя тази карта, колко ще имам? Ще имам 21. Добре. Направо заставам. Оо, тук го взехме. И ето, спечелихме. Спечелихме колко токени? Мисля, че 200. И ги умножавам по 2, т.е. 400 токена. Да, 400 токена взехме. Сега, или 300, не съм много сигурен колко токена взехме. Ще заложим 400 токена, т.е. два пъти колкото 200. Да видим какво ще се падне. Отваряме това. Аз имам 5. 9. Взема още една карта. 19. И мисля да остана. 16. О, супер, супер. Взехме го отново. Добре, нека заложим този път 800. Да видим какво ще стане с 800. Залагам 800 последна игра. Така, 3. Керосо. И мисля, че... Не, ще вземем още една карта. Може да не е на 21. Добре, ще вземем още една карта. 17. Не знам, някак си... Добре, ай. Да видим. Оооо! Това беше чиста загуба, в смисъл. Някакво да кажа. Добре, това беше така. Отиваме да играеме рулетка. Рулетката, всеки знае как се играе, т.е. примерно залагаме 500, ето, или айде 200, пак ще започнем по-малко. Залагаме 200 и залагаме примерно на черно. И да видим. Залагаме на черно. И ето, паднали с черно и взехме 400 токена. Така, ако заложим на примерно 500 на червено и да кажем... Въртнеме. Ще падне червено. Не, падна черно. Добре, нека заложим отново на червено 500. Рип. Добре, на червено отново топа 200. Или, айде 500 отново. Айде 500 отново. Червено. Yes. Добре, взехме 1000 токена. Holy shit. Окей, да пробваме с 1000. Ще заложим 1000 на черно. Да видим какво ще стане. 1000 на черно.
Окей, окей, успяхме. Добре, върнахме си горе-долу точките. Така, сега. Ще заложим последен залог. 1000 залагаме на червено. Да видим, ще стане ли? Много сме добри. Добре, имаме 4848 точки. Добре, и сега ще заложим 2000. 2000, залагаме на черно. Да видим дали ще вземем. Ми загубяхме ги. Добре, стига толкова от рулетката, отиваме на зарчета. Зарчетата, всеки знае почти как се играят. Те са много трудно нещо да бетваш. Което е, да. Така, първо залагаме 500. Залагаме 500 и зарчетата са 2. Така, плейс бетвам. Може без уорнинга, така. Плейсвам бета и завъртам. Добре, окей, окей, 2000, не е зле. Така, чекайте сега, още 500 ще заложим, този път на 4 зарчета. Залагаме на 4 зарчета, 500. Загубяхме. Пробваме, аз взех 2000, току-що видях, че, да, окей. Залагаме последни 500 на 2 зарчета, защото това не е толкова яко. И загубихме. Добре. Така, отиваме да играем слотове. Слотове играеме, примерно, залагаме 1000. Ще почнем с 1000 или не, айде по-малко. С 200, както винаги почваме от по-малко. Да видим. Слотовете, какво ще ни се падне. Нещо хубаво. Нож. Нож е мъдър път. Добре. Залагаме отново 200. Нека заложим отново 200. Така. Нож. О май гад. И почти нож. Залагаме 400, да видим. Нещо хубаво, дали? По едно. Добре, това е единичка. Т.е. завръщаме си точките. Което е окей. Залагаме отново 400. Така. Моля. Нещо яко де. Ай стига ми връща точките. Искам да взема нещо хубаво. Отново 400. Добре, залагаме 500. Залагаме 500, да видим. Нещо ни се падне ли яко? Това нещо го вземем ли? О май, го взимаме! Айде, и това няма да вземем. Добре, нека пробваме 1000, 1000 точки на това. 1000 точки. Нещо долар, плиз. Айде. О, това май го взехме. Не, много яко. Добре, отново 1000. Да видим. Това веднага... Рип. Добре, 500 точки, залагаме... Така. Да видим. Аре! Дай ли нещо? Хоу! Добре. Не е добре. Залагаме 200. Да видим, изхъбяваме с последните точки тук. Ако имаме късмет, имаме. Това ще ни върне точките 100%. Да. Значи, ако е хикс едно, имате предвид, че винаги ви върща точките. Това го разбирам вече. Нека пробваме 200 отново. Видим. По едно. Отново ни върша точките. Да. Добре. Пробваме... Ай, отново 200. Така. По едно. Айде, защо ми върши постоянно точките? Дай... Лошо. Добре. Може да се падне нещо яко. Отново залагаме 200. По 20. Да, по 20 на кукувалята, по 20. Така. 100. Залагаме 100. Последни 100. Имаме шанс. Имаме някакъв шанс. Ключ. Пистолет и нож. Рип. 98. Последни 98 точки. Да видим. Нещо хубаво. Поне до 5 цента. Това ще ни върне точките. Стига да е последни 98 отново. Пак ще ни върне точките. Много е гадно това. Много са гадни тия слотове. Ще върти и ще ми върне точките 60 пъти. Добре, нека правим още един път. Ще ми дадеш ли скин или няма да ми дадеш скин? Моля. Пак ще ми върне точките. Стига бе. И, добре, да видим. Айде. Дай ми нещо.
Иди ви да се. Иди ви да се. Що не ми даде. Еми, така, безкъсметен съм, какво да направим. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ставите лайк. Ако искате още клипа, ме наред за мен. Не забравяйте, че ако искате безплатни токени в сайта, отивате на Dorchto Free, Enter Code и пишете кода MCBG за 150 безплатни токена. Чао, чао и следващия клип.